често едни от най-предпочитаните за разходки пешеходни зони се оказват опасни. Става въпрос за централните улици Александровска и Богориди, а причината е непрекъснато преминаващите оттам велосипеди и скутери. През миналия месец дори по тях премина и лек автомобил, като по чудо не се стигна до по-сериозен инцидент. По закон движението на велосипеди и електрически скутери по тези улици е абсолютно забранено, но много често правилата се нарушават. В тази връзка общински съветници от политическа партия ГЕРБ искат там да бъдат поставени преградни съоръжения с арт-декорация. На улица Богориди има поставен знак, че е пешеходна зона. Той обаче явно не спира велосипедистите и собствениците на електрически скутери да го нарушават. Някои от тях дори и не го забелязват. Къде е пешеходна? И къде е забранено, че не трябва да мина с колело? Къде пише? Някъде да пише? Или знак да има? Не знам. Наистина не знам. И що ме така, ще няма да карам тук. Ето ви, че знака. Видя го сега, ама не съм обръщал внимание, защото тук карам колело вече повече от 50 години. Точно по тази улица повече от 50 години карам колело. Да, пешеходна зона и не е така... Напълно ви разбрах. В същото време улицата е едно от най-предпочитаните места за разходка. Ежедневно по нея преминават стотици хора, сред които и родители с деца. Затова и повечето от тях са на мнение, че улицата трябва да бъде обезопасена, а велосипедите и скутерите нямат място там. Трябва, защото и много деца минават от тук към Морската градина. Това е пътя най-прекия за Морската градина. Много деца преминават и е опасно. Има деца с колелета, с тротинетки, пък и не. И трябва, наистина трябва. Опасно е. Добра идея е, да, защото децата, когато са тук с колела и карат, доста бързо. Вървиш, но това е пешеходна зона и пречат наистина за пешеходците. Да, трябва да ги забранят. Предвид опасността за пешеходците, общинските съветници от ГЕРБ, Красимира Маркович, Веселин Пренеров и Тодор Йосифов предлагат на улица Богориди да се осигури допълнителна безопасност за жителите и гостите на Бургас. Защото безопасността, както казахте вие, и сигурността на гражданите и туристите на Бургас, според мен е най-важното. Според нас тримата, това е най-важното. Затова предприехме тези мерки. Вие сами видяхте какво се случва. Разхождат се майки с колички, разхождат се възрастни деца, преди малко премина детска градина с малки деца и между тях жонглират велосипедисти, мотористи, тротинетки, при положение, че е забранено, а зоната е пешеходна. Получени са много сигнали от граждани, понеже велообществото трябва да се разраства. Това е приоритет на Бургас и си има правила, къде могат да се движат и нашата цел е да увеличим тези места. Но главните артерии на града, пешеходните зони, които са главните улици, са за пешеходци и там е ясно указано със знаци, че тук трябва да се движат само пешеходци, понеже имаме много млади семейства в града. Основен наш приоритет е запазване на сигурността. Възрастни хора, ученици, деца, лятото града се увеличава, идват много туристи. За нас е важно да гарантираме тяхната безопасност, да няма инциденти на влизане на автомобили, въобще колоездачите да имат достатъчно зони, където имат възможност да карат. Бургас е един от градовете в Европа, които дават най-голяма възможност това да се случи и те ще се увеличават. Затова и за тяхната безопасност, за безопасността на минувачите, трябва правилата да бъдат ясни и приоритет да ни бъде спокойствието и сигурността на гражданите. Ние сме далеч от мисълта, че с наши предложения изцяло ще минимизираме произшествията с колоездачи, водачи на тротинетки и всякакви подобни скутери, но все пак нашето предложение е рационално. Ето, примерно, тук зад нас да бъдат поставени на входовите изходите на основните пешеходни зони в Богорида Александровска, тип цветни мобилни арт-декорации, които все пак с тези знаци, които са сложени, че зоните са изцяло пешеходни, да насочим вниманието и да акцентираме върху съзнанието на колоездачите, които в крайна сметка са част и от град Бургас. Мисля, че основният проблем е в промяна на съзнанието и в крайно време България се научи, трябва да спазва правилата. Както тези зони са изцяло за пешеходци и само пешеходци могат да ги експлоатират, аз не мога да се представя сега в момента ние да тръгнем и се разхождаме по уличното плато, където минават автомобили. Какво ще стане? Ще стане инциденти и ще станат происшествия. Същата работа и с пешеходните зони.
Тоест, което е за пешеходци, за пешеходци, което е за автомобили, за автомобили. Никой не оспора правото на другия да се разхожда и така да използва уличните артерии по предназначение. Просто трябва да се научим да спазваме правилата, а оттам насетне мисля, че ползата ще бъде взаимна. Общинските съветници се надяват и органите на реда също да обърнат по-голямо внимание на този проблем и проверките по улица Богориди да бъдат регулярни.